Окей. Това е Бремахафен. Бремахафен, известно като пристанището на Бремен, но се е съвсем отделен град. С около 100 000 души население. И точно тук, в Бремена, започва и свършва Везер, голямата река Везер. И започва Северно море, Нордзее. Северно море, това е. От тук нататък, където виждат очите, започва Северно море, води към Дания, Норвегия и така нататък. Нататък Медитеранео, хотела. Тук е нещо като ресторант към него. Чудесна работа, германска работа. Руски. Добрий ден. Ден добрий по-полску. По-полску ден добрий. Русич добрий ден. Добрий ден, а? Така. Окей.